Защо реши да участваш в този поход? Ами, защото мисля, че мога да се справя с предизвикателствата и че ме харесва. Господин Кръстев, младият дух във вас проговори и вие ни пропуснахте възможността да участвате и вие в игрите, организирани от туристическо дружество Алеко и община Нова Загора. Как се почувствахте? Ами, чувствам се в отлично здравословно състояние и в отлично настроение, което ми дава възможност да участвам ежегодно. Сега за трети и четвърти път вече участвам тук на това свято място за нашата община и за бъдеще, живот и здраве, винаги ще участвам не само тук, но и всички походи, които са организирани от туристическо дружество Алеко 1900 Нова Загора с ръководител Огнян Дойнов и неговите помощници. И аз като член се чувствам с тях млад, даже дори с днеска с учениците се чувствам и се спомням как през 44-5 година бях първи клас и сега, когато завърши 7 клас, бях през 52 година и се чувствам все пак на това настроение, самочувствие, което го имам. Първо искам да ви поздравя за добрата организация и разбира се, без общината това събитие нямаше да бъде факт и най-вече толкова атракционно за децата. Трудно ли се организира? Не беше много лесно. Организацията, по принцип, една организация на толкова масово мероприятие става трудно. Но благодарение, както казахте, на общината, която спонсорира цялото събитие, и транспорта, и наградите, учителите също много помогнаха с това, че доведоха децата тук. Смятаме, че се получи един хубав празник, хубав пролетен празник. Игрите, които бяхте подбрали за децата, на какво основание бяха те? Ами, ние с колежката ги подбрахме според възрастта на децата. Постарахме се да има за всички деца игри и на тази базова точка, нали, решихме точно на тези игри да се спрем, като народна топка, дърпане на въже, скачане с чували, няколко нали, такива щафетни игри и общо взето на тази база се опряхме, нали. Чисто и просто, според възрастта на децата, да има за всяка възраст отделна игра. Разбира се, този поход е по повод първа пролет, но състезателната игра не липсваше. Трудно ли беше да бъдете съдия? Не, по принцип обичам да бъда на такива събирания и щом е за децата, всичко се прави в тяхно име. Мисля, че не беше много трудно да бъдем съди, да оценим правилно, защото децата не са заинтересувани, нали, от спортни успехи и чисто и просто трябва да се отсъждат правилно, за да не бъдат ощетени. Мисля, че не беше трудно. Господин Ненов, преди малко разговаряхме с него, каза, че тази година децата са повече от миналата година. Вас изненадва ли ви това? Не ме изненадва, защото тази година всички учители взеха дейно участие в това мероприятие. Ние предварително разговаряхме с тях, събрахме ги, госпожа Захариева водеше тази сбирка. Всички се отзоваха, предполагам с голямо желание, и децата се отзоваха. Така че масовостта, която търсихме в това мероприятие, смятам, че постигнахме. Запазването, или тук виждате останките от една антична кола. Колата е разглобена. Това е един много интересен обичай, полагането на кола към гроба на виден тракийски аристократ. И през този период е запазен единствено в нашата територия, най-вече тук в района на Старозагорско и Новозагорско и Южна България. Тук виждаме една четириколка, която се отличава с изключително украсен кош и ерем. Вие не можете да видите сега украсите, защото украсите са дадени на консервация и реставрация. Готови са и готови са за експониране. Така, интересното при тая кола, че това е една от колата с намерени колета с най-голям диаметър. 1,20 диаметъра на колелото. Характерно е за античната кола, че винаги има впряг от два коня. Виждате скелетите на двата коня. Колата е една демонстрация на богатство на тази тракийска фамилия, чийто представител е заровен тук. И както не знам дали сте чули,
при откриването на гроба на собственика на тази колесница излязаха много интересни и богати дарове.